Здравейте, лакове! Здравейте на всички! Така, понеже имаше проблеми с OBS-а и с програмата ми за обработка, защото аз реших да обработвам видеята, но сега ще трябва да си намеря нова. Така, ще видите, защото случиха много нови неща. И ще изтърпите още малко време на обработени видео. Определено съм сигурен, както търпяхте преди. Може би, не съм сигурен. Така, какво се случи? Докато си летях с дракона, намерих това райско кътче, сложих му малко тук пътека. И ето всичко това съм го приготвил за къщата и за... да мина? Недъра. Да ви покажа мястото малко по-надалече, да съм направил рекички. Да ви покажа мястото малко по-далече. Мястото е уникално, не съм сигурен колко блока над нормалното е. Обаче, не мисля, че са 100 и нещо блока е издигнато тази огромно висока планина. Погледнете го това нещо. Това нещо е звяр. Това нещо е домът на драконите и тук ще се премести нашия хом, след като всичко е готово, като ние имаме много повече работа от една къща и една пътека и един стронгхолд. Имаме много работа по това място да го направим баси якото. Съответно повечето неща ще реша да ги направя на такова. Ще ги направя извън кадър, защото просто иначе ще се занимаваме просто 20 клипа как аз строя. Така че да, естествено ще виждате как строя, нали, но... Да. Сега имаме и нещо ново в нашата база, първоначалната, която там главно ще оставяме ферми за овце и ферма обикновено, защото няма да искам да ги местя тези неща. И ще отивам от време на време да виждаме как стават нещата с фермите. Обаче, и там е пълна лудница, бойс. На 100 блока от енда до там, а в реалния свят, нали, е 1500 блока от нашата първоначална база. Търсех, всъщност интересното е, че как мах на това място, търсех цветя, за да мога да сложа на моите овце цвят и намерих това място. Нека ви покажа набързо първоначалната ни база, която ще я видите, може би доста често ще я виждате. Обаче доста порядко ще стане след като всичко е готово, нали? В смисъл, зависи от гледна точка. Еха, какво се случи тук, бойс? Бойс, какво се случва тук, бе? Майко, колко съм умирал на това място, човек. Да не ви говоря тук направо ви се бабайката, разказа ви се играта от всекъде. Да, имаме и нов приятел. Това е нощния дракон, който ми дава нощна броня, която мога виждам в нощта с нея. Така, проблемът е бил, че ние сме имали нощния дракон, обаче той се излагал на светлина и е умирал и е ставал в Скелетън драгон, който абсолютно нищо не прави. Освен може би да се биде, той няма никакви сили и няма броня. Само че ако го убиете, просто взимате някакво кола и според мен е безсмислено, защото пак, нали, поне мога, ако някой ви удари и той е станал, да дойде да го пречука и да пречука повечето мобове. Тук какво сме направили? Това огромно място, аз чух какво да го правя и реших да го направя на отделни сектори, като градинка. Тук е Enchanting Table, който естествено ще бъде няма да бъде преместен. Тук ще има и там ще има. Насякъде съм ставил енвили, включително ето тук е един. Там където аз спа има един енвил. Има и... мисля, че при фърнесите. Това е честрума, който също няма да бъде преместен. Ще си остане тук, защото няма да го
местя отсам натам. Само ще си взема ето тези неща, защото нямам кожа. Вече, вижте само колко имам смисъл. Трябва да си взема кравки, да ги отглеждам. Относно овцете, и ако се чуете как съм успял да ги докарам до тука. Нещо ма... О, шит! Не съм светлил. Дева е обронята. Само да не убия някоя. Само да не убия някоя, ама... Не убих аз. А тия паци там. Пази се, овца! Еми, така ти е писана сърка, майка. Защо там има оранжева при... What the fuck, какво се случи тук, бе? Окей, глична и не знам защо, може би нещо то убия са пак. О, шит, стига бе, наистина си убил овцете, бе. Добре, това как се случи? Абе, бегайте, бе. Ще ги развързваме наново, окей, както и да е. Майка ти! Окей, имаме само няколко овце. Тия не знам, защо няма плодородна почва. Може да ги преместа, може и да не ги преместа. Ще реша, въпреки че в този байон има доста овце. Намерих няколко селца, така че няма нужда да премествам фермите горе, които са. В момент да ви ги покажа. Ох, да не знаете, знаете ли колко съм си играл да направя фермите, това ми беше най-сложното. И тук пак не съм осветил, майка ми стара. Да махнем бронята, ефекта ще свърши, вече трябваше да е свършил. Окей, да, не съм стил, отивам да освета. И аз как не съм се усетил, аз съм идиот. Тук са ми торчовете. Така. Докато това нямаше, аз правех тия глупости, смисъл. Аз ги правех сега и общо казано, днеска това, което ще направим е ще отидем малко да помайнваме. Показах ви новите неща. За жалост не мога да сложа обаче на стъкло. Така че ще осветят тия места, на които мога да сложа нещо. Ще отидем малко да помайнваме. И след това ще си кажем чао. Ще гледам видеото да е по-кратко. И като за финал, това ще е всъщност като за финал, но ще направя къщата доколкото мога, като за началото. И така, не от такова. Имам си други начини, по които да слезна. Оп, така. Сега да оставим тия неща, тия глупости. Трябва ми още един чест, защото се оказаха малко честовете за тези материали. Това, което ще направя всъщност сега, няма да е баш къщата, ще направя това за енда и после ще правя къщата. Да, аз добре, че направих енда тук, защото иначе и без това ще се места на друго място, така че то няма смисъл. За сега не съм успял да направя никакъв enchantment, по това въобще не съм работил. И ако всъщност може и сега да поработим и по това. Имам левели някакви. Обаче има малко кожа. Но има много хартия.
и мога да направя нещо и да отида за лов за овсе, за да намерим малко кожа, не за овсе, за кравки, да намерим малко кожа и да се опитаме нещо да направим, но да видим. Книги. 8 книги, това са 3 букшелфа, ужас. Ще трябва да ходим за кравки. То това стана ясно. Добре. Така, трябва ми дърво, малко, много. Не съм сигурен. Да. Или ще се опитам да намеря някой от селата и да взема букшелфовете от там. Това ще направим, да. Това ще да направим тук. И все пак тук ще остава енчигментите и така нататък. Т.е. букшелфовете. И да. След като се преместим, може да ги взема, ако не намеря кравки до тогава, или ако не успеем да намерим дракона от библиотеките да взема. По-скоро да намерим самия портал. Така ще излезе, че ще ми е по-лесно. Стига да успея да намеря ендърмените. Добре, да ходим за кравки. Да, и още нещо. През това време аз намерих и друго. Чакайте малко. Ice Dragon и Forest Dragon. Обаче няма да ги правим сега, ще ги направим когато ни е готова другата база, защото тук има твърде малко место, въпреки че направих някаква площадка, твърде малко место има за драконите. А пък там ще мога да направя басяката площадка. Даже няма нужда да направя площадка, защото просто си е място за дракони. И да, въобще няма нужда да загрузявам местото с някаква такава площадка. Аз лично съм много доволен от прогреса, който направих, съжалявам, но направих. И така, шит. Виждам нещо, което много мраза да го виждам. Ко? Бе! Майка ти. Айде, умирай, животно. Всъщност ти не си животно, ти си позле, ти си крипа. Бу, помя. Бу. Само момент да си изтегля късметчето. Така, изтеглих си късметчето. Искам да ви питам, вие какъв алкохол обичате? Аз лично предпочитам водката и бирата. Ама от време на време и някоя ракийчица пия, ако няма друго. В смисъл, много обичам водка и бира, това ми е любим алкохол. Главно само това пия, ако ще пия въобще нещо. Сега съм си взел и такова, не бира, как се казваш това, нещо като бира, ама от вишни такова. Как се казваше, сайдър. Алкохолен сайдър с вкус на вишни и един с вкус на ягода. Заедно, като ги свържиш с едно хубаво хелче от ябълка от уния хубавите. Майко, става тук. Бате, да ти е сладко. Тук ще оставим всичките глупости, които са именно. И ще ходим на лов за животни. За кравки и така. Да видим сега къде е. Аз съм си записал естествено координатите на това място, за да мога да направя след това портал, защото аз имах
преди да направя портала там, имах работа, друга да правя по сървъра. Също така измислих, отидох в един друг свят на GameMod, за да видя как да направя горе-долу пътеките и всичко. Все още се чуя как да направя къща, много ми е сложно, знам как да направя портала, място на портала, ама къщата още не знам и затова така се чуда и мая още, защото да го направя такова по селски или по-друг стил, по-скучен такъв, който не те иска чак толкова материали няма как, виждате, че сме се развили доста добре. И няма как да го направя толкова невежо. Затова трябва да измисля нещо, обаче нямам и на идея. Пишете долу в коментарите. Ако не каквото да напишете, аз ще го уважам. Може би. Така, тук стигнахме до някаква планина и се надяваме да има кравки. Ако няма, ще отида пак до това място, защото там помня, че имаше села. И докато бях търсил, бях ходил нататък или на... Добре, не помня вече на къде бях ходил. Знаете, ако направо ще се върна, защото знам, че някъде там имаше байм с кравки. Не смисъл да ли чили много? Чили. Аз за малко този дракон обаче да го изгуба. Окей. Кожа. О, шит! О, шит! Ти откъде излезна, бе, помя? Айде. Отивай да спинкаш, да се опакваш на мама. Шо не мога да я избия, бе? Аре, бе. Въобще не ми бягайте. Кравки или коне? Всъщност, мои коне да отидем да поубием. Здрасти, приятел, трябва ми храна. Защото има малко храна. Аз тия ферми с сеното и тия работи ги направих главно за мен, защото драконите не имат какво да ядат. И сега като имам още две яйца, ще трябва някой дракон да ги прибирам в ето тия медальони. Всъщност трябва да си читна още два, защото намерих два дракона, обаче смятам вече да ги купувам с диаманти, защото ще бъде по-найс, ако не е малкото. Така че ще ги купувам с диаманти. Окей, супер малко кожа имам и това не ми харесва въобще. Обаче има доста кравки, което ме навява на мисълта, че се ще намеря нещо. А дали? Това само времето ще покаже. Но поне знаем, че има и села, в които мога да отида и да взема това, което ми трябва, именно букшелфовете или поне книгите от тях. И така. За жалост, малко ще трябва да побера селаните. Обаче, какво се прави? Нямам много избор. Аз гледам някои села да си ги запазя, за да мога после да взема селаните или да ги отгледам да са доволни, щастливи, да ми свалят цени. Обаче тази работа трудно ще стане. Окей, 21 кожа, за сега вървим добре с кожата. Майко мила, каква си досадна крава, умри, фада. Беги, фада. То дракон, между другото, колко е преживял, колко съм го губил него. Как се губи дракон 2 метра, 2 метра, 5 метра, това 5 блока е. Не знам. Като си тъп, си тъп, какво правиш? Вракове, вракчета, вие, каква ви беше любимата анимация? Лично аз много обичах, значи ще отбърка, затова много обичам драконите. Но
Любимото ми аниме... Не гледам почти никакви анимета, но Покемон много съм го гледал като малък. В смисъл, да, най-класическото. Наруто дори не съм гледал. Аватар съм гледал. Аватар много го харесах, обаче не съм гледал много епизоди от него. И... Не помня нито едно име на герой, защото аз гледах буквално съм гледал 10 епизода, нещо такова. Преди 5 години, 4, нещо такова. Това Аватар е много старо аниме. Аз харесвам повече анимацията, защото ми изглеждат лично по-добре. Най-много съм гледал аниме, порно аниме, това ми е най-много, което съм гледал. Никакво друго аниме не съм гледал чак толкова. Освен, нали, Pokemon Go и Аватар съм гледал малко. Наруто съм гледал един епизод на Наруто. Един. И дори не го помня, защото беше преди много време. Въобще не ме сете, просто хора от хора. Не казвам, че аниметата са лоши, но на мен по-добре ми държат анимацията, по-ми хареса. Са вкус до вкус. Примерно сега си говорим за храната, вие примерно не обичате люто, аз обожавам люто. Обожавам люто. Васаби най-много обожавам. С суши някакво такова, ама суши не съм ял много отдавна и трябва да хапна. Трябва да си поръча. Но това няма да стане днеска. Явно. Хепи го правят много добре. Има и един ресторант до това Сухата ръка, мисля, че който също е много добър. А и тук има ресторант за суши, който също е хубав. В Левски. Левски Г. Много мразя тия малките зомбите, защото се не мога да ги улуча. От так месо, т.е. няколко кравки, да, някъде на тук има село, така че ще ходя да го обера. Съм взел супер малко кожа за стаки 7 месо от кравки, което лично на мен въобще не ми и харесва. Между другото искам да видите колко е силна само брадвата тук. Нали, тази брадва. Скоростта ѝ е по-бавна от на меча, но е много силна брадвата. Много е мощна. Сега като си я направя, като си я набухам, като сложа малко повече неща на нея, ще стане много яка. Дайте малко месо, друго да оберем, освен на кравките. Има тук прасета. Също паяците повечето пъти ги убива с един удар, не знам защо са не ги убива. Но спокойно за сега първоначалната база няма да я изоставим. Още ще си стои. О, шит, добре. А и аз много съм се мъчил за нея. Така че сигурно ще ходя да я виждам. Имам съм и други бази, за които повече съм се мъчил, но тази ми е доста на сърце. Не знам защо. И много се чудех дали да я изоставя. Обаче това място е прекалено яко, за да бъде пренабрегнато е така. Лично на мен ми хареса, особено в тематиката дракони. Нали. Даже преди, че точно на островите от издача на Бърк. Така че аз естествено ще го направя. Също съм гледал всички филми, които са направени на издачите на Бърк. Така че смятайте какъв фен съм. За мен по-яка анимация, много трудно ще се направи човек. В смисъл, много добре е направена и много хубава история. И да. За сега е да избиваме тук животните.
Може да напишете долу в коментарите коя ви е била любимата анимация или аниме, ако това предпочитате. Че аз имам... Ужас, много малко стрели имам, майка му стара. Едва направих този стак стрели. Да не говорим за още. Трябва ми безкрайно с нова кават. Трябва да направя букчера, което е за тази цел. Ела, помер! Помежду другото, Форест Драгъна се намира точно ето тук, където сме, в тия гори. Аз съм мислих, че се намира в Дженгъл Бай, ама явно съм сгрешил. И супер лесно се намира Форест Драгъна. В смисъл, не супер лесно се взиде, но иначе се намира под земята. Не точно, но да кажем. И Айс Драгъна се намира супер лесно. И се взима. Намира и взима също. Ама най-лесно се намират тези неща, когато си имаш друг дракон, с който мога да правиш така и чанковете се зареждат, но малко по-бавно, не че се държат супер много чанкове наведнъж и затова е малко по-бавно. Има тук долу кончета. О, шит, не. Да, мога да търся сел. Момент само. Кажи. Окей. Нищо. Платили ли сте я? Еми ще видя. Ще видя. Чао. Несериозна работа, брат. Несериозна работа. Това няма да го къпвам, защото и без това имам проблеми с това за обработката ми. Някой ако мога ми напише някаква програма за обработка, ще съм много доволен, както и вие предполагам на по-кратък контент от час и половина-два. Последният клип мисля, че беше 2 часа. Той и аз не помня, защото направих мисля, че към 3-4 клипа, в които показвам моя прогрес. Умри! Животно! Долно, така. Помежду другото, броните на драконите връщат всичко, което връщат стрелите, но не много надалече. Нещо като отблъскване едно се получава. Ендърмен. Брат, махни се от мене, бе. Помяр. Само не играме тук. Сега, 4 крита и е мъртв. Но няма да ги направя. Наведнъж. Естествено няма да пусне Ендър перла. Очаквам. Ела тук, брат. Аз мисля, че сега имам много пера, не. Ще ви видя вкъщи дали имам, нали, в базата ми, дали имам пера. Така. Да мога да направя стрели. Но това ще го направя извън кадър, защото нямам другото. Как се нарича? Това е. Не пера, не пръчка, ами другото. Не помня се това. Важното е, че за сега имаме доста стабилна кожа вече е по-добре. Въпреки, че пак е малко за тия кравки, които съм избил. Почти 2 стака, един стак е половина. Но виждам, че ще намерим кожа. На сега 55, 57, 9,
Аз ако избия всички кравки на света, не знам откъде ще намеря кравки за фермата, ама айте. Въпреки че много лесно ще мога да взема кравки. Ще ви покажа и как. Обаче ще стигнем първо до базата, да ги избият тия крави. Само още едно кожа и отиваме към базата. И понеже сме по-наблизо до бъдещата ни база, оттам ще минем и отиваме към един портал. Но не трябва и месо, така че. Да видим колко ще успеем да съберем все пак. Посъбрахме се, добре. Стабилно чисто събрахме. И идеята тази браза ми беше обрузана с късмет. Не. Дай се пак да се опитаме да намерим село, защото ние ще правим 2 enchanting table. Няма да е много найс. Ако имаме малко книги. Тук някъде трябваше да има едно пясъчно село, което не съм обирал. Предполагам. Този дракон реално е Ghost, беше дракон, обаче Ghost дракона стана ето такъв дракон, пак заради торча явно нещо. Като падна на торча явно тогава стана обикновен дракон и да. Този дракон има силата да заледява и не знам каква е логиката, но окей. Може би логиката е, че през вечерта е по-студено. Доста тъпа логика, но... Вот такова, трябват ми пера, така че няма да откажа малко. Оборудван съм с доста месо, значи имаме 2 стака и 11 крава месо, 17 пилешко, 27 прасешко и 7 овце месо. Овче. Айде. Плетаме са езика, брат. И някъде тук намери Ghost дракона, беше в пирамида, огромна пирамида, която пак окей, намерихме и селото, което не съм обирал, абе го бях оставил, обаче... Това бе. Не гърми бе, в майката, окей. Добре, превърна се в селянин зомби. Ти си от тония гадният вид зомби. Няма букшелфове. Nope. Дайте да проверим вътре, ето тук какво има. Тук има мечове, това мога да го взема и така, колкото да има нещо, да съм взел. Тук му ще го обирам, да си го обирам като хората. Нищо... Давай. Тук няма ли букшелфове? Явен трейдовете. Така 26 хартия, 1 емералд. Го пак ще убия по-скоро. Нямате ли някакви книги? 34. Ти си за убийство. 10 голд, 1 емералд, това е 1 емералд. 15 такава, 1 емералд. 15 такова, 1 емералд. Добре. Взимам го за емералд. И другата му оферта е 15 прасешко. Добре. Сега... Ти. Какво даш?
16 такова един емералд и 18 прасишко един емералд. Ти. Касапин. Кол и 7 такова. Пак. По-скоро те убием. 16 код. Един емералд. Бих го взел. Не е лоша оферта. Как са бутат? Лоши оферти. Някой дават обаче. Тук някой, който да иска да ми даде някаква яка оферта, верно ти беше на глупавия. Ти къв си. Да видим какво ми предлагаш. Би ги взел нещата, които ми предлагаш. Ой, майко, 27 за. Ти пречука, живота те пречука. Да ми беше дал нещо за оръжие. Ноп. Мога да намерим фермер. Това мога да го взема. Ако намерим фермер им предлагам тяхната стока. Се трябва да има някой. Това не беше фермер, нали? Да. Окей, тук няма фермери и се дразнят, това значи, че те ще умират. Живи здраве! Ама има фермер! Почва да съди. Има фермер, добре. Чакай малко. Това не са фермери, брат. Какво? Ти уред ли се? Да те убия ли? Бас глупости. Ако намеря някакво село сега. Брат. Аз не помня къде се оставих дракон. Майка ми става. Сега пак ще обикалам да го търся. Само да не съм го оставил някъде много далеч, защото ще ми стане лошо. След като не предлагат такои оферти, взимам ви храната. Пълна на момента там. Де сте израсли. Дай ми да си какво да изхвърля. Това абсолютно не ми трябва. Който стане фермер, стана. Оставям ви тук малко сидове да си имате. По-дано го оправите. Ама едва ли, защото нямате фермер. Умирете, кучета на ислям. Аз искам да ми предлагат някакви бате безплатни оферти, брат. Не тия техните. Да плаща. Баси педарас. И то с ротън флеш. Що искат ротън флеш, брат? За какво име то ротън флеш? Ще го ядат ли? Като няма къде така той един педарас, като мен да им бере градините. И аз ще си ротън флеш. Аз ще ходя да си взема дракона и да бегам. Той не беше ли някъде тук? Да, някъде тук е селото е факта, ама къде? Дракон, къде си 5 метровия ми дракон, къде? Как го губа, бе, брат? Как постоянно го губа? Разбирам. Вате, бе. Не ми се иска. Къде, бе, брат?
Let's go! Виждам кравки на пътя. Буквално целият клип е как избивам кравки и крада на селените нещата. Ще убия тук тия крави и отивам към нас. Ако намеря село по пътя, ще видя дали има букшофове. Не бе, абе, стои бе! Баско да раз. Окей, имаме доста стабилна кожа. Мисля, че ще ни стигне. Така се надявам. На 1000... Там мисля, че бе. Аре сега ми кажете, добре, дракона убаво разбрахме. Губа го. Как губа тази скала огромната? Ми кажете. Добре, дайте да видим координатите записаните ми. Ходим, правим букшелфа и спираме видеото. Малко скучно, аме. Какво се прави? Така, координатите са... Да видя. О, 376 е, нали, минус 376 нататък. И 1700 нещо. Смятайте. Не бе, о, майко. Чайте, че с този дракон са бъркам от време на време. Да, горе-долу 1000 болка, 1100. Аз съм си при моята къща. Окей, дайте си отидем направо в холма. Няма смисъл. Сега да ходя оттам на фенда, оттам на бек. Тук имаме да издървим едни 100 блока, там имаме да вземем 300. Пак ще стане по-зло. Даже 400 пешах, ще бъдат 100. Така че някъде тук беше минус... не бе, о, мали, къв съм глупа. Това беше... Аха, ето го равена. Окей. Дайте да я паркираме дракона ето там. И да му дадем някаква храна. Базикаш се. Няма как, ще трябва да ги убиваме. Той е от цели... Откъде има... Аз съм рискирам. Въй... Ай, майка ти шия. Ти още ли си жива? Айде, пулес матер. Той сега ще си играе тук с другите обитации. Ще остават там, ти там се избра. И ще ти дам малко храна. Това заболя. Окей, ще изчакаш. Обаче брадвата е малко грозничка. Ама лъка е супер. Огненият дракон е много яка брадвата. На фореста. Бива, но не на фореста не чак толкова. Окей, аз ще да спа. Бай. Hi Mark. What are you doing? Stop, brother! Oh, brother, no, brother, no, brother. Хаха, Марк. Не съм на харта, те не могат да чупат врати. Така че, такива. Окей, да си изтегля късмета, аз го изтеглих преди половин часа на нещо.
Много обичам късметите си днеска. Много обичам да ги тегля. Бега от мен! Хай, Марк! Добре, наяда съм. Ще отида да сготвя цялото това месо, което имам у мене. Да направим букшелфовете и след това се казваме чао и аз отивам да правя това за недъра. А вие правите това, което си правите. Няма ми стигнал да виж, това е ясно. Отивам да взема въглища. Къде са въглищата? Басам ги пак съм, както и да е. Малко помаймах, имам някакви диаманти за ножички да направя. Е така. Аз буквално за това използвам диамантите, не ми трябва за нищо друго. Дай си взема хранството да хапна малко. Остана ли ми? Остана ми 18. Слагам го. Че има малко кол, след като направя повтара, ще хубаво да взимам кол за сигурност. Така, сега трябваше това. Така да сложим хоп. Хоп. Да направим книги. Четиридесет и две пак е твърде малко, брат. Аз почти нямам дърво. Да видим дали има малко пораснала такова. Или го сета. Да им дадем нещо пораснало тук. Имаме. Добре. Имаме за колко? 10 дни. Това е автоматична ферма. Цъкаш едно копче, задържаш, готово. Пускаш го, цъкаш едно копче и така 4 пъти е готово. Автоматична ферма за sugarcane. Не. Ето тук има още малко. Окей. Имаме 46 горе-долу. Колко книги са това? Защо се знам тук, не знам. Няколко книги. Да кажеш. Саша. Предполагам нещо сорта на 10. Повече. Добре. Много добре. 18 на нещо такова. Пак е много добре. Да имаме ли дърво? Имаме хуй. Може би, не се знае това.
Да одиме да вземем малко дърво. Когато се нут на паркур, така се случва. И ти показва един голям кур. Имаме ли само 28 кожа ли имаме? Ще направим същото просто. Колко стана? Това само да видим. What the hell? 50 минути и час, да кажем. Пак е по-добре от това. На 34 и това са няколко стака, 2 стака и 8. Да видим колко книги ще направят, колко букшелф. Пак ще са малко. Пак ще са малко. Това ви го казвам категорично. Да сложим книгите. 14. Под пак ще са малко. Аз не приказвам. 18 букшелфа. До какво ще ни стигне? Нека да видим. Еми... Това е. Бива. Пак мога да направя някакво енчанти, така че съм доволен. Да сложим кожата тук и това тук. Чайте малко сега. Значи, само ще я посъда картофите и морковите и си казваме бай-бай, гудбай и отивам аз да правя това за енда. Може би малко ще си почина и ще я да погледам нещо. И тогава отивам да правя това за енда. И така. А с морковите, да. Добре. Ами, казваме си чао. И така. Goodbye.